Здравейте, аз съм Марти и сега ще направя една моя измислена рецепта и ще направя сладолед, нещо много просто. Трябва да имате една тенджера, слагате 2 чаши прясно мляко. Не е задължително целите. Така. Слагате гадост, така. Хоп. Добре, после слагате мед. Така, 3 лъжи, т.е. 4 лъжички ще са достатъчни. После слагате замразени ягоди. Колкото искате можете. Ама не твърде много. Но може би, понеже ще правим голямо количество сладолед сега, да ги използваме всички. Да, може да използвате цяла чедийка. Ако искате да направите и за други деца. Както в случая. Изсипи го направо. Не. Така е по-добре. След ягодите нарязвате един банан на кръгчета. И ги слагате също в ягодите. Като преди това, в началото на сладоледа сте си измили ръцете, нали така? Да. После слагате да чупвате оризовки. После слагате съквасена сметана. Ама премести си направо, Мартинчо, премести си направо самата... така и там си слагай. Цялата ли ще я сложиш? Ами да, трябва, за да Добре. покрия всички оризовки, защото е дълго. Направо го хвани и го изсипи. Така.
Добре. Така, сега взимате една лъжица и разбърквате заквасената сметана заедно с всички останали работи. Готово. И сега изсипвате тенджерата в блендер. Искаш ли да ти помогна за това обаче? Да. Изключвам, чакай, Добре, изключвам. Когато е разбъркан в блендера, го слагате Леко. в кутия. Сега има още един сладолед, който е със същите продукти, само че вместо да има ягоди, има шоколад. Съжалявам много, но майка ми просто телефона й беше пълен за снимане и вече аз сложих мъничко продукти, значи вече сложих прясното мляко, после сложих 2 лъжици мед, трябва още 2 да сложите. Да не стане много сладко. Сега после слагате банана. После слагате оризовки. После слагате шоколад. Може да го изсипеш направо за по-бързо. Така. Супер. После слагате, като винаги, заквасена сметана. Може пак да го изсипеш. Не, така ми е по-удобно. Разбъркате я. И после? И после изсипвате това в меден. Само, че не се вари така. Добре, хайде. Добре. Аз предлагам да спрем вече. Не. Леко. Добре. Хайде, те излизай, бананче. Давай.
Когато е готов блендера, изсипвате го в още кутия. Стига. Тя ще се побере. Супер. Добре. Сега ще го опитаме ли, сладоледа? Да. Добре.